Та относно манипулация на политически членове спрямо държание и поведение, как става? Манипулиране на система, сел неврологичен пристъп по изкуствен начин, наглетяване на напрежение, внушаване на родители, не родители, да е под озъмнател плюс 18 години, аз на пубертете плюс под 18 години свикна за изречението, защото и аз съм бил по този начин, или просто хора, които не са такива, да е по-лесно. Било доста неудобно, неврологично, психологически, как са манипулативни, свърхчувствителни, спрямо так са сграда, по този заменател, всякаква сграда става дума, наречено тънкообидни. Много се извинявам, ако се определят хората за 10 лева, за 15 лева, 20 лева, 30 лева, 40 лева, 100 лева, 1000 лева, 2000 лева, да се използвате звуковите си уръдия по манипулация на и да казвате, че това са от министерствата, било доста неудобно, защото по пътя на логиката, когато мина покрай някоя сграда и като кажат, мой доктор каза, че лут е много опасен, дай да го нацеля. Бум! И естествено, като чуят някакви служители на МВР такова нещо, и то нормално да го кажат, бум, като нацелят мене, аз какво да направим се? Бум, като ма нацелят, дай от правосъдието не ма целят, ама предполагам да не ма целят поети, защото съм невинен. И бум, и съм умрял. Да, кой ще ми гарантира то нещо? Никой. Що? Защото правите изкуствена престъпност, измислена с Римската империя, законодателствата. Това, което мога да кажа, мен ли ще убиете? Ще ви кажа един трик. Има едно нещо. Като сте някой в интернационал някаква сграда и аз се разхождам качев, има една разлика.